Здравейте! Отново сме тук с Мона. И днес искам да ви разкажа за петте най-подходящи змии, които могат да бъдат отглеждани като домашни любимци. Първо ще направя две уточнения. Едното е, че става въпрос за змии, които са естествено неотровни видове, тъй като отровните видове, разбира се, не са подходящи за домашни любимци, за когато и да било. Второто важно уточнение е, че това са видове, които са подходящи за домашни любимци за отглеждане от хора с малък опит или да речем за средно напреднали в хобито. Ще класирам тези змии според моето мнение, но и не само, тъй като аз нямам опит в отглеждането на всички тези змии. Но въпреки това, предполагам, че и доста по-опитни от мен хора ще се съгласят с начина, по който съм ги подредил. Освен това, в класацията ще казвам какви са основните предимства и основните недостатъци на всяка змия. На пето място в класацията съм поставил змията Boa Constrictor или Boa Удушвач на български. Това е един вид, който, както подсказва името, подобно на питоните, използва силата на тялото си, за да удуши плячката си. Основните предимства на тази змия са следните. От една страна е нейният размер. Това е една доста внушителна змия, като тя може да достигне размери до почти 4 метра. Това от една страна е предимство, тъй като имате една доста голяма змия, която определено е интересна за взаимодействие, но от друга страна е и не особено агресивна, която бихте могли да държите. Нейният размер е такъв, че е достатъчно голяма и внушителна, за да е впечатляваща, но не е чак толкова голяма, че да се притеснявате, че може да ви нарани и да има нужда от допълнителен човек, когато я държите. Други нейни предимства са, че тя е сравнително често срещана в хобито и освен това доста обича да яде, няма да имате никакъв проблем с храненето й. Основната й храна е подобна на питоните, гризачи, макар че разбира се за нея, когато порасне, ще има нужда от по-големи такива. На четвърто място съм поставил една змия, която се нарича западна свиненоса змия. Това е един много интересен вид. В началото, когато казах, че в класацията ще участват само неотровни видове, всъщност това не беше на 100% вярно, тъй като западните свиненоси змии на практика са слабо отровни. За разлика от другите отровни змии, като гърмящи змии, кобри и така нататък, отровните зъби на свиненосите змии са разположени в задната част на челюстите им. Освен това, тяхната отрова е доста по-слаба и не представлява никаква опасност за човек. Не само това, но за да вкарат отрова в плячката си, те имат нужда известно време да я дъвчат. Т.е. от едно единствено ухапване няма как да бъде вкарана отрова в жертвата. Предимствата на тези змии са, че те са сравнително малки по размер, което е добре за начинаещи хора в хобито. Също така, те са сравнително често срещани, макар и не чак толкова, колкото да речем кралските питони. Освен това, общо взето се хранят много добре с гризачи, така че в това отношение няма да имате никакъв проблем. Недостатъците на тази змия са, както споменахме, все пак технически тя е отровна, макар и отровата и да не е опасна за човек. И другото, което от една страна би могло да бъде и предимство, би могло да бъде и недостатък, е нейният странен външен вид. Както виждате, нейното име произхожда от това, че муцуната и по-специално носа й прилича на зурлата на прасе. Оттам идва наименованието свиненоса. Това естествено би се харесало на едни, на други не чак толкова. На трето място в класацията съм поставил млечната змия. Това е един вид неотровна змия, която достига не особено големи размери, от около 1 метър и е сравнително често срещана сред любителите на змии. Предимствата на тази змия са няколко. Млечните змии са сравнително, както казах, лесни за намиране,
Освен това има най-различни морфове, т.е. най-различни разцветки. Някои от тях са наистина забележително красиви. Друго тяхно предимство е, че подобно и на свиненосите змии, те много обичат да ядат и общо взето няма никакъв проблем с храненето им, хранят се с гризачи основно. Освен това, размерът им е близък до този на кралските питони, което е доста подходящо за хора, които нямат кой знае какъв опит. Недостатъците на млечните змии са, че този вид змии са доста по-активни, отколкото да речем кралския питон. И съответно, когато бъдат държани, те се движат доста по-бързо и общо взето ще се стараят да се измъкнат от вас. Така че това прави държането им малко по-сложно и трябва повече да се внимава. Те няма така просто да си седят и да се държат за вас, ами ще са доста по-подвижни. Друг техен недостатък е, че макар и да са сравнително често срещани, те са малко по-скъпи, отколкото да речем кралските питони. И особено техните морфове, които могат да бъдат изключително красиви, но и доста скъпи. На второ място съм поставил царевичната змия. Това е един вид, който е доста близък до млечната змия. Като размери става малко по-голям от нея, средно около 1,5 метра. Всичките предимства, които казвам за млечните змии, се отнасят и за царевичните змии. Като друго тяхно предимство е факта, че те са още по-достъпни и съответно още по-евтини от млечните змии. Всичките тези неща ги правят едни от най-предпочитаните змии в хобито. Като недостатъци може да се изтъкне абсолютно същото, което и за млечните змии, т.е. че те са по-активни, по-бързи, движат се бързо и енергично и това прави държането им малко по-сложно, отколкото това на кралски питон. Това в никакъв случай не означава, че те не могат да бъдат държани и взимани, просто че трябва да се прави с малко по-голямо внимание. И на първо място, предполагам няма да изненада за никой, е кралския питон. Според мен, а и не само според мен, това е най-подходящата змия за домашен любимец в света. Нейните предимства са многобройни, като започнем от нейната достъпност и минем през факта, че такива морфове, какъвто е нормал, която е мона, са доста евтини, а същевременно и доста красиви. И минем през едно от основните й предимства, което е, както много пъти съм казвал, факта, че това е една изключително спокойна и неагресивна змия. Освен това, както виждате, може да бъде лесно държана. Те се катерят доста добре, така че се държат сами за вас, движат се бавно, не правят резки маневри, не се опитват неистово да избягат и много-много други предимства, които съм споменавал в други от моите видеа. Така че няма да навлизам в твърде големи подробности. Това, което мога да изтъкна като основен негатив, с което за съжаление и аз се сблъсках, е, че понякога те могат да спрат да се хранят за известно време. В момента, както знаете, и Мона спря да се храни. В повечето случаи, за щастие, това е само период, през който те минават и е временно. Но знаете, че когато човек има домашен любимец, той иска всичко да е наред и нещата да са оптимални. Така че това все пак създава едно напрежение у човека, който я гледа и един стрес. Като изключим това, аз лично не бих могъл да се сета за друг негатив на кралския питон в сравнение с останалите змии, които изброих. Надявам се да ви е харесало това видео. От известно време имах идея да го направя, но наскоро бях подсетен за тази тема от един от моите зрители. Надявам се да го е гледал и да му е харесало. Ако някой от вас има идеи или въпроси или нещо, което би желал да научи или да види в клипче, ще се радвам да ми сподели в коментарите и ако мога, разбира се, ще направя видео за това или ще му отговоря. Много ви благодарим, че гледахте. И до скоро!